Да ви разкажа ли как се запознах с най-новото си удоволствие? Първо заговорихме за шоколадовия сос. Любов от първа лъжичка. Възможно ли е? На втората лъжичка се гмурнахме в дълбокото. Пухкав сиропиран червено кадифен кекс, покрит с неустоим шоколадов сос. А отвътре пълен с плътен шоколадов крем. Кекс червено кадифе. С вкус на профитерол, червено кадифе и карамел. Новата серия гурме десерти на Оляля. Най-сладката форма на удоволствието. Още една лъжичка? Да ви разкажа ли как се запознах с най-новото си удоволствие? Първо заговорихме за шоколадовия сос. Любов от първа лъжичка. Възможно ли е? На втората лъжичка се гмурнахме в дълбокото. Пухкав сиропиран червено кадифен кекс, покрит с неустоим шоколадов сос. А отвътре пълен с плътен шоколадов крем. Кекс червено кадифе. С вкус на профитерол, червено кадифе и карамел. Новата серия гурме десерти на Оляля. Най-сладката форма на удоволствието. Още една лъжичка? Да ви разкажа ли как се запознах с най-новото си удоволствие? Първо заговорихме за шоколадовия сос. Любов от първа лъжичка. Възможно ли е? На втората лъжичка се гмурнахме в дълбокото. Пухкав сиропиран червено кадифен кекс, покрит с неустоим шоколадов сос. А отвътре пълен с плътен шоколадов крем. Кекс червено кадифе. С вкус на профитерол, червено кадифе и карамел. Новата серия гурме десерти на Оляля. Най-сладката форма на удоволствието. Още една лъжичка? Да ви разкажа ли как се запознах с най-новото си удоволствие? Първо заговорихме за шоколадовия сос. Възможно ли е? На втората лъжичка се гмирнахме в дълбоките. Пискът си лепирен червено кадифен кекс, покрит с неустоим шоколадов сос. А отвътре пълен с плътен шоколадов крем. Кекс, червено кадифе. Вкус на профитерол, червено кадифе и карамел. Новата серия гурме десерти на Оляля. Най-сладката форма на удоволствието. Още една лъжичка? Да ви разкажа ли как се запознах с най-новото си удоволствие? Първо заговорихме за шоколадовия сос. Любов от първа лъжичка. Възможно ли е? На втората лъжичка се гмурнахме в дълбокото. Пухкав сиропиран червено кадифен кекс, покрит с неустоим шоколадов сос. А отвътре пълен с плътен шоколадов крем. Кекс, червено кадифе, с вкус на профитерол, червено кадифе и карамел. Новата серия гурме десерти на Оляля. Най-сладката форма на удоволствието. Още една лъжичка? Да ви разкажа ли как се запознах с най-новото си удоволствие? Първо заговорихме за шоколадовия сос. Любов от първа лъжичка. Възможно ли е? На втората лъжичка се гмурнахме в дълбокото. Пухкав сиропиран червено кадифен кекс, покрит с неустоим шоколадов сос. А отвътре пълен с плътен шоколадов крем. Кекс червено кадифе. С вкус на профитерол, червено кадифе и карамел. Новата серия гурме десерти на Оляля. Най-сладката форма на удоволствието. Още една лъжичка? Да ви разкажа ли как се запознах с най-новото си удоволствие? Първо заговорихме за шоколадовия сос. Любов от първа лъжичка. Възможно ли е? На втората лъжичка се гмурнахме в дълбокото. Пухкав сиропиран червено кадифен кекс, покрит с неустоим шоколадов сос. А отвътре пълен с плътен шоколадов крем. Кекс червено кадифе. С вкус на профитерол, червено кадифе и карамел. Новата серия гурме десерти на Оляля. Най-сладката форма на удоволствието. Още една лъжичка?
Да ви разказали как се запознах с най-новото си удоволствие. Първо заговорихме за шоколадовия сос. Глупав от първа лъжичка. Възможно ли е? На втората лъжичка се гмурнахме в дълбоката. Пухкав сиропирен червено кадифен кекс, покрични устрин шоколадов сос. От вътре пълнеш плътен шоколадов крем. Кекс червено кадифе, спус на профитерол, червено кадифе и карамел. Новата серия гурме десерти на Онена. Най-сладката форма на удоволствието. Още една лъжичка. Да ви разкажа ли как се запознах с най-новото си удоволствие? Първо заговорихме за шоколадовия сос. Любов от първа лъжичка. Възможно ли е? На втората лъжичка се гмурнахме в дълбокото. Пухкав сиропирен червено кадифен кекс, покрит с неустоим шоколадов сос. А отвътре пълен с плътен шоколадов крем. Кекс червено кадифе. С вкус на профитерол, червено кадифе и карамел. Новата серия гурме десерти на Оляла. Най-сладката форма на удоволствието. Още една лъжичка? Да ви разкажа ли как се запознах с най-новото си удоволствие? Първо заговорихме за шоколадовия сос. Глупав от първа лъжичка. Възможно ли е? На втората лъжичка се гмурнахме в дълбоката. Пухкав сиропирен червено кадифен кекс, покрит с неустоим шоколадов сос. Отвътре пълен с плътен шоколадов крем. Кекс червено кадифе. Спус на профитерол, червено кадифе и карамел. Новата серия гурме десерти на Онела. Най-сладката форма на удоволствието. Още една лъжичка?